Ние сме в Фрикс и това ще бъде таен епизод. Здравейте, аз съм Юлиана Котева и съм новия член на Hot Freaks с пряко Риоцито и ние ще снимаме специален епизод, за който ще разберете в последствие. Да, в момента се намираме в мол. Да, намираме се в мола. Което е доста необичайно. Да, но точно това е нашата задача. Да. Благодарение на Юци, тя измисля една супер шантова идея. Да, идеята ми дойде, когато гледах телевизия. Не знайно защо. И да. Добре, почваме? Да, спирай го първо. Сега, кажи нещо. Какво да кажа? В момента ям. Знам. Крилца, люти, да. Малко аз. Така. Понеже правихме два опита, някой да ни обърне с някакво внимание. И всички казаха... Някой трябва два пъти. Да. Всички казаха... Не. Хората са зли. Да, също ме са белязани. Затова... Да снимаш каквото. Какво да снимам? Какво да снимам? Сега. Не се сети с друго. Какво да снимам? Понеже. Казах, може би сега ще излезем навън. И ще интервюираме там. Бейби. Бейби. Бейби ли каза? Да. Добре. Дано някой да ни обърне някакво внимание. Дано. Малко по-надолу. Да. Какво снимаш? Снимаш себе си. Добре. Сега се гледах в камерата, че имам нещо. Да, това. И в момента сме седнали като големите. Ще да пише нещо. Остачки. Снимай. Да живее културата. А така. Нали? Да живее културата. Живее културата. Беги фандоми ще ни съдят за авторски права. Може. Само на мен не ми стана топло тия. Пикантни крилца. Сериозно ли? Те са пикантни? Да. То не, че не го пишеше. Да, пишеше го. Да. Не си струват. Какво снимаме изобщо? За да се извиним на хората. Да. Какво? За кой ден се извиним? По-скоро да се извиним на нас. За дето 12 часа. Обикаляме ще ме няма, за да намерим някой, който да ни отговори на въпросите. И ето какво става. Поне се наядохме. Да. Поне се наядохме. Виждам всички възможни знамена, но не е японското. Това е дискриминация. Да, нека нещо се видя. Там наистина японското няма. И българско няма. Не, бъдете патриоти поне. Все пак това е средиземноморска кухня. Юби! И те са топли, всичко е топло. Защото са близо до крилцата. Има логика. Да. Добре, ще се включим отново, когато намерим някой и да отговори на въпросите. Не, че в момента сигурно се виждам. И край. Натискам го. Чакай, не го натиснах! Да. Не го натиснах за край. Натисни края за Бога, иначе ще те убия. Нямахме успех с интервюто, но от KFC взехме този сос. И мога да направя чудо с него в тоалетните. Добре, това звучеше перверзно. Да. Но не, нямаме това. Добре, къде са тоалетните? Добре, дай да попитам. Ще спреме за малко видеото на пауза.
Да, продължаваме видеото. Само да ви поспяхме за секунди. Мисля, че намерихме туалетната. Но все пак. Асансьор, не. Не в асансьора повече. Stupid another. Абе, тук изобщо туалет не има ли тук? Не знам. Добре, пак ще спра в база. Добре, снимам. Добре, аз не знам, а тук снимай Менма. Аз не знам тук изобщо туалет не има ли? Не знам. Дай да попитаме. Менма. Ето, храмето да попитаме. Хайде. И сега пак ни изкаже един асансьор. Чакай да скрием улеките, които носи. Знаеш как звучи сега усме? И лицето! Now. Продължаваме. Изглеждаме странно. Но? Защо изглежда странно? Не знам. Водим се с камерата в туалетните. В момента се чувствам като някаква кифла, знаеш ли? Точно така се чувствам. Да, наистина е много странно. Добре, спирам на пауза, като влезем. Чакай, стой, къде е туалетната? И да, както видяхте, оскверних малко туалетите. И не съм в цикъл, това не е моят цикъл. Това просто беше сосче от KFC-то, което използвах след като се наядох. Нямаше какво да го правя, моля ви се, трябваше как да го оползотворя. И интересното беше, че не ни хванаха. Да, не ни хванаха. Беглеци! Нали бегалци? Да, сега отиваме да търсим балони с хели, за да готвим хели. Ти всички балони с хели, тетко. Имах балони без хели. Да не мислиш, че Да, fuck logic! Ами, има такива балони, които просто надуваш, цъкаш в косата и залепяш на тавана. Добре. Дали пърхото е виновен за това? Търкаш косата и залепяш с пърхото. Това би било много интересно. Добре, ти случайно знаеш къде сте? Ами не, отиваме. А ти случайно да знаеш къде има балони с хели? А ти случайно знаеш къде сме, манипулите, къде сме? Аз знам къде сме! Къде сме? Аз знам къде сме! Дано. Малко по-долу като продължим и ще спирката на 7 10. Ако хванем 7, може да отидем до Dreamов и там дават такива балони. Има един. Значи отиваме да хванем 7. Да. Спирай клипа вече. Поне до тук. Да, значи съжаляваме много, че клипът така на прескулки днеска. Но, да, и за това, че беше толкова разкъсан, грозно заснет. Моя вина и малък днес. Минаваме по улиците и хората ни гледат странно. Защо ли? Не знам. Ето, върнахме само след. Да, така че ще продължим клипа след малко. Къде се плаща 7 днес? Окей, хора, днешния ден малко се провали, за което се извиняваме. Просто много хора ни отрязаха, не искаха въобще да казват въпросите и да не задаваме въпросите и въобще да отговарят на тях, което беше адски гадно, защото колко често се случва някой да дойде при тебе да ти зададе въпрос, да го отговориш и да го качат в интернет, смисъл, да, идва човек. Голям праз. И да. Добре, кажи чао! Чао! Да, съжаляваме, ще кличиме, нали, клипа, въпреки че стана доста шитъв. Един човек сега мина. Чубе, там е съсед. Ама съсед ти обаче беше неловко. Да. Стриптиз бара ли се прибира? Носеше чанта, вътре може да има презервативи. Вибратори, белезници, къмшици. Защо? Нищо. Ние снимаме. Да! Се тая. Да, извиняваме се, доста. Да. Доста на... Гълъбче. Айде ще плаща гълъб. И тачи! Ти ще си тачи, карва, палил малта. Ако намеря котка, ще я тероризирам и може да го снимаме. Мат, спис, няма котка. Расистка на животни. Има котка, няма котка. Ето там има една котка. Ела да се опитаме да я хвана. Да, и ще изкочи в речи. Как се опитам да хващам? Я кафичка се сникне. И дойда снимаш да хващам котката. Ето една. Няма! Така... Яме пауър! Юки!
знам. Юки! Добре, просто ева да видиш как гоня котката. Не. Защо? Защото... Да. Еди какво си бухлавчета Боко? Боко на Пико. Добре, просто ева да видиш как гоня шибаната котка. Не. Фенове, дай. Не, разкажи ми. Дай това телефона. Не. Добре, няма искам само да го взема. Вижте Христо Ботев. Вижте Христо Ботев. Ботев, да, много яко между другото го направи. Дай сега. Едно момиче дошъл аз. Аз съм и майка ги на високата. После се наминавам да я взема. Кой е? И аз викам, аз да кажа Христо Ботев, нещо се бях замислил за изборите. И викам, и направя нещо. Турис. Да. Добре, дай си малко. Не. Не искам да гоня котката, докато е та. О, my mind. Добре. Dirty mind. А, и ти ли я знаеш? Dirty mind. She just wants to fight. И това ще го кача, нали знаеш? Yes, I know. Това прави простотии. Добре. Юци? Знаеш ли Юци! колко? Юки! Добре, бе, човек има котка, искам да се изкуша да я убия, да подгоня. Виж колко невинно гледа, само чака да дойде някой да изкара кръвите. Да изкара по. Моля те. Просто искам да подгоня котката. Моля те, искам да гоня котката. Еми... Ела да снимаш как гоня котката. А ако я хванаш, ще я хвана за краката и първо, между другото, не обичам да го правя. Ела просто. Ау, не си усещам краката. Just come with me, bitch. О, добре. Чакай, къде си? И сега пак Юки. А, тук бе! Добре, хора. Това беше клипа за 11. Добре. Но чакай много, но все пак. Това беше клипа. Надявам се да ви хареса. И да. Спирай тата по видео. Чао. Чао, бичес. Чакай, драматично завързвам. Да видиш, ще се видим. Когато любовта премине оградата на парламентарните избори.